Новата ни игра се казва Guitar Hero. Асаде. Обаче ще бъде с три коридора. Това по-интересно ли ще е? Ако коридорите ще са три, колко ще е дебел всеки от коридорите? Слушам те, Йонаха Сучева. Слушам. 200 пиксела. Числото 200 го казва, защото много ти е симпатично или го сметна по някакъв начин. Разделе височината на игралното поле 600 пиксела и разделе на 3 броя на коридорите вече. Ще е 3. И за всеки остават 200 пиксела. Ще имаме предизвикателните задачи да не измислиме толкова несправедлива случайност. Това е супер несправедлива случайност, нали? Видяхте, че коридорите са някакви нечестни. Когато ще са три коридорите, ще е по-палаво да избереме, да измислиме сравнения, които всеки от коридорите да е равновероятен. Окей? Това ще е една задача от работата, която да ви затруднява. Друга задача от работата, която ще ви затрудни, е да гледаме мишката как управлява играча. Ми, до сега беше лесно, защото имахме два коридора. И ако мишката беше над 300, трябваше да сме в горния коридор, ако е под 300, да сме в долния коридор. Сега, ако ще имаме три коридора, какво става? Какви случаи ще имаме? Слушам те, мъжки. Още един елс. Това на български мога да го кажа и така. Ако си грозен, иди във ъгъла да плачеш, да изтискваш пъпки, да си покрит с кашон. Иначе иди на челготека, да штракаш с пръски и да хвърляш салфетки. Иначе яш фасул и го посоли с лимонтузо. Кои хора ще си посолят фасула с лимонтузо? Грозните, красивите. Аз не мисля, че нито на български мога да казваме толкова много иначета, нито на някакъв друг човешки или програмистски език. Тука нямаше проблем да го напишем и без елс. Тука можеше да е с два поредни ифа, защото зависиме от mouse y, не го променяме mouse y, mouse y няма смисъл да го променяме. Променяме май y, нали така? Та, е, сега ще е по-лесен отговора. Ако имаме два отделни ифа, па искаме да имаме три коридора, какво да правиме? Слушам те. А, да имаме трети if, добре. Кво ще проверява ифа за най-горния коридор? Слушам те. А, значи трябва мишката да е над 200, за да сме в горния коридор. За най-долния коридор също е лесно. Е, това ни беше за най-долния коридор. Сега като коридорите са три, как ще се промени това? Слушам те. Разбирам те, Йонак. Имахме такива заблуждения и миналия път. Мисля, че се бъркаш. Е, да го нарисувам сега. Това е много хубаво допускане и да знаеш, че има 10 други деца, които също се чудат защо пък като сме над пиксел 200, трябва да сме да сложиме коша на 0. Добре. Е, тук е 0. Тук е 200. Тук е 400, тук е 600. Мишката сега на коя надолност е тук? Приблизително. О, как 200 бе? Е, тук. 180 примерно. 190, 180. Значи отговаряме ли на условието да надолността ни да е по-малка от 200? Тук, където ми е мишката, надолността е под 200. В кой коридор трябва да е коша на играча? Е, айде той е Йонак да ми отговори, че той се беше объркал. Слушам. Давай.
От 0 до 200. Обаче ние как мериме нещата? Как една променлива, ако е... Колко трябва да е една променлива за надулността на коша, че да го нарисуваме е така. Те така да го нарисуваме. Какви стойности ще трябва да дадем в облите скопки на Филрек? Слушам те. Смяташ, че надулността на ето правоъгълник е 200. Слушам те, принцесо. Началото на този правоъгълник е 0. Той започва от надолност 0 и продължава 200 пиксела надолу и стига до 200-ния. Е тука има застъпване между числото 200. Значи, ако сме в коридора, който е... Ако мишката е над 200-ния пиксел, значи коша на играча може да стига най-надолу до 200-ния пиксел. Обаче това означава, че той трябва да тръгва от нулевия. Окей? По-лесно е, няма да имаме такива обърквания за най-долния коридор. Е, примерно, сега като мишката е тука, в кой коридор сме? Слушам те. Добре, значи това трябва да е надулността на играча. Слушам те, юнака със светло-синята. Ами, играча, коша му трябва да тръгва е от тука и да продължава 200 пиксела надолу, но най-горната му точка е 400. Добре. И сега, каква проверка трябва да е изпълнена, за да сме пък ето тука? Слушам те. Ако е по-голямо от 200, това е изпълнено ли е тука? Това е изпълнено тука. Изпълнено ли е тука? И тука малко си играх е по-голямо от 200. Значи в тия случаи наистина трябва да застанем в средния коридор или някой иска да се заеде, че това, което той ми каза. Слушам те, принцеса, отзад. Ти казваш, ако мишката ти е и тука, Яшо, условието на проверката на този юнак също ще дава истина. Но не така. Тука надулността повече ли от 200? Значи се оказва, че не е достатъчно надулността на мишката да е повече от 200. За да сме в средния коридор. Слушам те, ти кой си да ми кажеш? А трябва две неща да се проверят. Прави сте. Сега, като имаме среден коридор, нещата са по-чувствителни. Ще трябва мишката на долността и да отговаря на две условия. Да е по-голяма от 200, но пък по-малка от 400. За целта ще ви трябва едно условие, като проверите. В неговите кадрови скопки пък да имате нова проверка. Нов тип. Това е моят съвет, който пък да проверите другото нещо. Окей? Okay? Слушам. Всеки от коридорите ще е висок 200 пиксела, да. Нотите и играча ще е висок 200 пиксела. Аз до сегашния ми тъп играч е висок само 30 пиксела, така и не го оправих, защото съм лош човек. Вие оправете всякакви такива неща.